Добър ден! Добър ден! Ние сме Янг Биби Янг. Тук малко пече. Да, искаме да честитим победата на нашите приятели от Born to Hip Hop. Честито да ви е на вторите музикални Hip Hop Awards in the world. Ние сме Янг Биби Янг на 13 февруари в Майнатаун, Пловдив. В клуб W, supported by Маскара. Ще се видим там, ще направим едно лайвче. Много ще объркаме по листите и много ще не е хубаво. Елате се забавляваме да слушаме малко качествен клуб, оригинален хип-хоп, нон-стоп и български също нашия. Също така да благодарим на организаторите Vibe Stars. Ние се намираме на покрива на нашата къща. Всъщност нашата къща се намира на покрива, ето тук живеем. Ако искаш, я отиди до вкъща да вземеш нещо за изпът. Чакай, бе, то не се ли такова, бе, човек? То не мога да се случнат камерите. Ей! Уж си купихме камера за клипове, гледай какво става. Тук сме. Я не видим. Я да видим. Това е било. Тук са асансорите, бе, брат. Ето в момента някой или се качва, или слиза. Вижте, това е малко като в Солвен. Да. Поздрави на всички от Пловдив, се видим на 13 в W клуб Янг Биби Янг. Янг Биби Янг, 13 февруари, клуб W в Пловдив. Supported by Маскара. Благодарим на Vibe Stars и на Born to Hip Hop. Чао от нас. Борн 3. Борн 3.